Може ли сам? Как да снимаме? Чакайте. Извинявай, може ли брат леко е тук да се бутна? Да, може. Хоп. Колеги, дайте въздух. После ще може да видите свободно. Просто дайте ми. Готови ли сме? Добър ден, колеги, в Музея на сглобката. Това е Музея на сглобката. Заповядайте да видите много неща, които знаете. Господина го познавате, предполагам, Кирил Петков. Двамата с него в сглобката, която не е съществувала според тях. Да продължиме. Всичките законопроекти, които свършихме за България, ние не се отричаме от тях, а се гордеем с тях. Конституцията, която заедно приехме на България, може би от нея се отричат. Отново бяхме заедно и защитавахме Украйна и от това сигурно се отричат. Да продължиме. Предполагам, че ви познавате любителите на турско кафе. Нали? Виждате ги. Тук разговаряме с украинския президент заедно. Може би от това се отричат. Тук преговаряме заедно и говориме за конституционната реформа. Тук са множество СМС-и, нали, които имаме помежду си. Националният съвет на ППДБ, който беше изнесен от техния народен представител с цялата истина. Предполагам, че това също Росенец го познавате. Нали? Да го видите хубаво. Колеги, вижте, няма да позволиме да се подмени историята. ДПС направи в сглобката много хубави неща. Тогава бяхме най-добрите и управлявахме заедно с тях. С ГЕРБ, с ППДБ. Всеки ден тези хора бяха в моя кабинет, в кабинета на господин Борисов. А истината е, че те забравиха всичко. Видяхме ги на площадите, как пускат клипове, как се отричат. Ние сме най-лошите. Едно искам да кажа. Аз признавам, че може би и ние сме проявили агресия на базата на тяхната агресия. Нашите депутати бяха нападнати, за което се извинявам на нашите избиратели, което може да не се е харесало, но аз като лидер поемам тази отговорност, но те се държаха чудовищно с моите депутати. Съжалявам за което. Но това, което се случва, минава всякакви граници. Да подменяме историята, че сме нямали общо, че сме управлявали заедно. И то защо? Защото сега не управляваме заедно. Техните избиратели трябва да знаят. Тези хора 9 месеца бяха всеки ден с ДПС. Не трябва да ги излъжат. Нека хората да избират и нови лица, да избират който решат, да решаваме нещата на политическия терен. Не в терена на агресията, битките, шамарите и умруците. Това няма да донесе нищо на България. Ние няма да бъдем в този стил. Изборите идват. Нека да видиме какво доверие ще получат партиите. Сорос агенциите им казвам едно. Да правят каквито искат изследвания. Вото ще се види в деня на изборите, когато изборният ден приключи. Призовавам този тон да приключи. Ако те не го приключат, със сигурност ще бъдат наказани от техните избиратели. Ние няма да бъдем с този тон, ще бъдем позитивни в името на България. Има много теми. Цените на стоките, цените на услугите, проблемите с заплатите на всички, бюджета. Ние ще бъдем на висотата на ДПС, на отговорната партия, която мисли за България. Благодаря ви, колеги. Може да се запознаете с всичко, да заснемете мистичния, фамозен кабинет, който го фалшифицираха с хиляди снимки, в който са били стотици пъти. Нали? Може да разгледате навсякъде, отдете разгледайте бидетата, туалетните, гардеробите, нали? Всичко, което се пусна. Омерзен съм от всичко, което стана. Ето го мистичния кабинет на Делян Пеевски. Нека да го види цяла България. Благодаря ви, колеги. Заповядайте. Предлагаме сладки неща и
второ, ако искате, заповядайте да видите останалата част от кабинета. Да. Колегите от специално да искате и за нас да направим. Ами, значи вие... Не, вие там не може към тази. Към тази, не, тя не отходи. Ако някой знае. Ами не, господин Кицис, ама като останали част от нашия екип с всичките тайни, няма за вас. Няма търпо на всяка.